с номер 22 за топката и сега е Първолеско. Той влезе като резерва. Първолеско. Удар на Първолеско и Мути спасява! Мути спасява! Мути спасява! Резултатът остава 1-1. Козмин Мути спасява! Моти срещу Ръпа. Засилва се Ръпа. Удар на Ръпа и Моти спасява! Спасява! България отново ще има отбор в Шампионска лига! Достига обетованата земя! Козмин Моти успява! България ще има отбор в Шампионска лига!